града Кърджали. Това ще видите на сайта на YouTube, бе. Вижте зебрата, вижте. Вижте зебрата, приятел. Тя малко изтърка, Кърджали се пак, нали? Турбото, туринга. Моля, какво прави? Добре, обърни сега камерата напред. Може би малко тъмно ще ви е на вас, защото всяко момента е вечер, нали? 3 часа сутринта. Пак го ще на зебра. О, пак лайва, да има бъсте. Я да видим. Не, няма такава опасност. Мъчно ми е, замело си внимание. Страха го текир да има малко да има. Още една зебра. Ние май се въртим на пич. Ние се въртим с пич. Не, се стиняли нещо. Не, обари тулинга. Бак. Турбото, тулинга. Турбото, тулинга. Я ли се разкарам? Това е силно тулинг. Айде, тук бързо. Бързо, че аз гази балека. Бързо. Close the prize. Ай, спираме ли? Спираме ли? Спирам. Защо?